Госпожо, как се казвате ви? Казвам се Тошка Ленкова. Откъде сте? От Ботевград съм. Какъв проблем имаш? Проблема ми беше много тежък. Просто не знаех каква ми е болката. Казвам, че не. Ако не бехте вие, аз много бех зле с кръста и не можех да си задържа муринат. Но благодарение на вас, чрез билките, сега ми е по-добре и продължавам да си ги пия, докато ти ми кажеш. Добре, вече задържаш уринат. Да. Болките в кръста намаляха ли? Намаляха, да. И съм много доволна. И благодаря на Господ, че та има и да те държи Господ да ни ликуваш.